Дупница Open е един от най-старите турнири в България. Тази година за пръв път е E2 ранг. Турнира се състои от два турнира. Единия е нормален, другия е E2. Участват 12 държави. Общо имаме около 800 състезатели. Доволен съм от организацията. Дойдоха доста състезатели, станаха добри битки и надявам се следващата година да стане още по-силен турнир.